Алек и Надя все още са там и си говорят. Не съм мръднали. Но сега Криси решава да стане и ще отиде да си запази редче. Ти ме, не го прави. Много смело. Виждаш ли как се правят нещата? Тя са не е ами, имаме един час, аз не мога да рискувам. Аз трябва да бъда една от първите със сигурност. Искам да си взема времето с Алек. Ако, не очаква. Да, яс. Ема, нормално. Страх е вече. Александър ми е любимото име, по принцип казвам. Даже така съм искала да си кръстя да бъде тук е сега. Ето ти частичко от нова. О, не, Крис идва. Здравейте. Здравей, Криси. Тук съм. Добре, ако можеш да изчакаш маличко. Не ми се иска да те оставя, Малек. Тук съм. Аз ще проведя, казвам ти. И аз съм тук. Аз предлагам да се наредим една след друга. Е, това аз вече го продължих. През 3 метра там зад Криси. Един час няма да ни стигне. Ние буквално трябва да се сбием тук, за да стигнем до Значи ние си говорихме да ходим да се нареждаме там на опашка. На опашка през 3 метра. Айде, давай да се наредим. Леле, хора. Ние няма да се наредим. Ето няма да ни стигне времето. Виж, той отделя доста време на всяка една. Как смяташ дори да се наредим? Ама то така не е честно. Ами явно трябва да съм най-бързата. Да отидем и ние. Хвърлихме се по един поглед и също ставаме и тръгваме. Ама добре, дали ще чакаме тук или там? Не ли? Е, не, това вече е малко в повече. Е, не. Малко в повече ме види това. Не, не. Само да кажа, че съм плътно след вас. Никога не ми се беше случвало това да чакам мъж на опашка. Леле, сега ще стане бой отново. О, те я идва. О, не! Вие под къде? Много интересно. Виждам ги. Ще стане мазало след точно една секунда. Аз съм наред, момичето, така че съжалявам. Ами айде да ти помогна да те побутна малко. Запазвам си ред след тях, да не ме предреждат. А, добре, ние сме след теб. Аз почвам да не си чувам мислите, между другото. Остави се. Знам, че много ще искам да ще ти. Алек, май не прекъсвам нищо важно. Да. Ами аз съм наред само да кажа. Как реши, че не прекъсваш важно нещо? Сега ме изглежда. Коя е Валерия, за да преценява кое е важно и кое не? Искам само да се обърнеш, виж. Виж, обърни виж се. Виж опашката. Освен нас, има и още. И идват още. Ай, не мога, хора. Всички се наредиха около Алекс, едно са отворили топлите банички. Ами то коктейла май се измести там. Е, не. Аз мога пак да ти помогна. А, не, аз също този път мога да му помогна. Добре. Няма да повтарям вече това. Айде. Ам, нахална история. Нетактична. Определено нетактична. Добре, изчакайте само да му кажа чао и ви го оставям на вас целия. Айде, добре, хайде, казвай чао. Благодаря, момичета, за разбирането. Искам да пускам, но... Ще продължим. Е, доста да. Добре, така. Добре, аз си направо да не ставам. Не. Значи, сядате си. Е, Криси, защо не беше ти първо? Ами аз бях, ама виж, с нахалото. Е, що му даваш така лесно? Аз съм малко по-нахалната. Значи, вече само от тебе ще го взимам, що му така ами му даваш. Ами не, аз да се бия ли тея? Не. Аз нямам намерение да се бия. Радвам се, че Валерия прави цялото това нещо пред Алек и той има възможност да види колко е невъзпитана, груба, нетактична, несъобразителна. Днес сме под голямо напрежение, защото имаме само един час с теб. Е, това означава, че аз имам един час с вас. Да, на теб ще ти е по-сложно. Май на нас няма да ни е лесно. Тук няма място за женска солидарност. Дошли сме заедно. Дали сме пасивното диванче в момента? Е, да. Как ще приемем това? Като липса на интерес или е, просто... Не ама не, ние дори да отидем там, ние няма да опанем е ред. Да. Ние винаги може да станем след като минат последните. Няма да останем. Добре, дайте някаква стратегия да измислим.
аз искам да ти задам един въпрос. О, слушам. Той е свързан повече с родителите ти, отколкото с теб. Добре. Те как приемат татуировките? Окей ли с това нещо? Майка ми ще... Ще казах... повелее косата? Не, не, не. Те са си абсолютно окей, те си знаят. Общо зато в един глас ми казаха, тялото си е твое... Това, че според нас ти правиш глупости с него, няма никакво значение, защото... Ти си живееш твоя живот, ти си знаеш. Това е твой избор, да. Не. Тоест, ако се случи някой ден да се запознаеш с тях, няма да има проблем. Да се запознаеш с тях? Да. Няма да има проблем. Това ми казва. По никакъв начин. Часовника тик-така. И други чакат. И други. Mm-hmm. Стига да не ги притискайте. Ние напомняме само. Да, напомняме си. Не ви чувам. Трябва ли да отидем? Не мога да му седя на главата там, наистина. Сигурна ли си? Не съжаляваш после. Не, аз така ли не, че трябва да си изчакам. Не, аз не го казвам и за нас, смисъл. Трябва да си изчакам реда, така или иначе. А къде е реда? Не, ето там. Виж къде са. Като хиени на месо. 2 минутки са минали хора. Хайде, много време минаха. 5 минути минаха. Дали? Хайде, да. Вал. Мисля, че си поговорихте достатъчно. Чакай по вратлето, нали обичаш? Много. Защо? Трябва да го гледам това. Чао! Чао! Внимавай да не паднеш! Няма! Падни! Не ми изглежда важно. Ими, защото нямаш вкус и усък, не ги разбиваш тези неща. Да, но той, Алик, предполагам, трябва да види, че това е... Как беше тези жени, дето той не харесва? Нахални? И? Не съобразително. Да. А това беше точно такова нещо. Аз съм много щастлива вече. Ох, че хубаво. А вие се разбрахте нещо или... Той как реагира? Аз просто го взех. Нещо каза. И прередих Криси. Да, видяхме. Еми, съжалявам. Как си тази вечер? Малко стресиран изглежда, но... Сега си много се отпусна още. Да. Не мога да спра наистина да си мисля за теб тези дни, наистина. Алек ми липсва постоянно. Искам неговата близост нон-стоп. Много хубави неща си казахме, много хубави неща видях от тебе. Много, все по-близък те чувствам, наистина. Аз тебе също. Радвам се. Целува го. Лошната ли? Да. Криси го нападна. Криси като някаква хищна котка се нахвърли върху Алек. Тея целувки не искам да свърша със сигурност. Реших да се възползвам от малкото време, което имам. Това е наистина малко. Малко е. Не съм доста си мисля за теб във всички неща, които си казахме. И мисля, че започват да възникват някакви чувства в мен. Наистина. Ти как се чувстваш? Все по-хубаво и по-хубаво. Радвам се много. Хайде, представям те. Ще се виждаме пак. Хайде, момичета. За съжаление, отстъпвам ви го. Вижте, не ви отнех много време. Да, благодарим ти. Бърза беше, Крис, бърза. Да. Бърза, но съдържателно, както видяхме. Съдържателно беше, да. Ами да, награбих си го. Мисля, че беше ясно, че ще имаме много малко време. Затова първо не исках да им правя кефа, да ме прекъсват. Исках да си кажа най-важното, каквото имах, колкото и кратко да беше. И най-важното, исках си целувките. Днес тук е май горещия диван. Особено от както ти седна. Али? Да. Радвам се. Сваляй обувките и ти чай. Че искаш ли да ходим? Айде. Ох, аз стоям тогава. Не, Магдалена, ти достатъчно беше. Не, няма неща. Даже мисля да прередя четворката, поне да има за какво да се... Отивате и вие ли? Аз
не прекарах толкова много време, но пък казах каквото имам. Успях да кажеш това, което искаш. И... Ей, да ходим сега. И червилото ми май нещо е леко размацано. Така ли стана? Да. Браво на тебе. Вероятно си. Нали? Ще спиш навънка тая вечер. Аз ги виждах просто колко много жени чакат. И затова и казах, просто да го целунеш. Ами аз си казах, сега няма да тръгна да разговарям за нещо толкова важно, при положение, че толкова жени чакат. Не искам да ми слушат разговорите. Просто отидох, благодарих му, казах му, че не мога да спра да мисля за него след срещата и го целунах. Да, лечи си. Лечи малко се размазана, но няма да ти помогна да... Да. Няма къде? Да ти го чисти. Къде съм размацана? Поправяй се. И аз видях, ама реших да не ти казвам. Но благодаря ти, мила моя. Да се огледам в чашата усна. Тая вечер. С абсолютно всички ще почне да назрява в мен нежелание за комуникация и проблем. И Криси също ще е една от тях, тъй като тя е доста настъпателна към Алек. Независимо, че ми е приятелка, на мен това ми е изключително неприятно. Някой друг останал? О, те идва са... О, не, елате да се наредим. Добре, я дайте по-наблизко до мен. Елате по-наблизко. Аз ще стоя с вас, но се просто за компания. Добре, искате ли? Искате ли камък, ножица, хартия? Не. Не, просто... И да не. Да. Аз ромирам от срам просто. Да? Да. Тотално не е в моят стил. Абсолютно това не съм аз. Но тук е такъв момент, такава ситуация. Или действаш на момента, или нямаш среща. Това е, за съжаление. Забавно. Добре, ще си го изчакаме. Ето тук да дойде той там сам при мен. Ага, стой. След като минете абсолютно всички. Само да кажа, че ако ще да ме прекъсвате... Даже и тук на това диванче. Ако какво? За да не ви притеснявам, ще си седна и ще го изчакам. 5 минути са си мои. 5 минути са твои. Ми не съм била на опашка за мъж и чувството е доста странно. Не съм сигурна, че ще бъде. Чувствам се много странно. Да, и аз. Да, задоволително. Със сигурност мисля, че е задоволително. Ей сега. Ей сега. Направо скачам между вас. Пет минути са твои. Ми не съм била на опашка за мъж и чувството е доста странно. Не съм сигурна, че ще бъде. Чувствам се много странно. Да, и аз. Да, задоволително. Със сигурност мисля, че е задоволително. Ей сега. Ей сега. Направо скачам между вас. Една минута мина. Как я засичаш тази една минута? Алек, трябва да се... Да разделим това време някак. И си мисля в този момент какво ли би си казал Дарвин. Как си, Алек? Как се чувстваш в тези бързи срещи? Така ли започваме вече? От сега нататък. Естественият подбор тук май изобщо не е така. Смисъл, тук жените, еволюцията изобщо е в обърнат ход. Леле, имаш червило по мустака. Ще се направя, че не съм го виждала. Обикновено, нали, мъжкия преследва женската, избира я. Докато тук, бая женски преследват един мъжки. Ти не смяташ ли да... А, то няма време. Ма наде. Ма то няма време, виж колко са наредени. Аз ако тръгна да свършва опашката... Молчивай, пререждай. След тази среща, която сте имали, аз съм сигурна, че той ще иска да те види. Стига. Да. Виж как всички са се наредили. Така е ли ще ходя да крада 3 минути внимание? Иска ми се много да го видя и също да си открадна 2-3 минути с него, но просто математика, интелигентно момиче съм, всички се бяха наредили на опашка. Е, да ходим. Нали искаш пак? Комент. Много е некомфортно, като те стоят и те гледат толкова хора. Не са некомфортно. Верно ли? Не ми изглеждаш като човек, на който му е било некомфортно, като гледам чрезвилата. Наистина?
Три минути. Тъй, екскюз ми, три минути вече минаха. Сега трябва казвам три минути. Две. Сори. Добре, две, айде, има сделка. Добре, аз исках да остана насаме, за да мога да се видя сама как. С него. Няма как. Тук да си сама на а ти беше на среща. Аз се видях. Ама никога не е в повече, бе. Е, не, ще ти беше на индивидуална среща. Много, наистина много нахална. А ти не си нахална, като искаш още. Не. Добре, не го давам, да знаете. Тея... Много е нагла. Няма такова куче. Ма те наистина всички стоят там. Трагедия, човек. Направо гледам и не става лошо. Кой остана там на диванчета? Как няма, не знам. Надежда. Само Надежда? Сама? И Криси. Ти си истинска жена и ето в случая ти реши, нали, да не се ебуташ. Ма не, аз нямам проблеми да отида. Аз знам, но не ти харесва идея. Разбирам. Аз когато усетя момента, ще отида. Разбира в случая сега, то няма да ми обърне никакво внимание. Погледни за какво става дума. На мен ми е ясно, че са останали около 20-25 минути, за да се видим с него и аз няма да имам никакъв шанс да стигна до диванчето. Това е смешна история. Още повече, аз искам повече внимание от него. Той няма да може да ме обърне. Аз съм много борбена жена, но знам кога да се боря и кога е решаващата битка. Когато дойде момента за решаващата битка, о, повярвай, ще вляза с бутонките напред. Обаче сега тук ми беше малко... Искам да говоря, защото няма време. като цяло се замислих, че... Mm-hmm. Мария! Ние сме си копяли, ние било ярко и така защото... Но, така ме забавяте, защото аз опитам да кажа нещо. Не, няма. Но в същото време знам, че ти може би искаш по-сериозни неща и може да не ме възприемаш толкова насериозно. Заради това, че винаги не е забавно и си говорим така по... Не сме си говорили по-сериозни неща, като за деца, бракове и такива работи. И си мисля, че може би не ме приемаш толкова насериозно. Вики! Виждам, че примерно приемаш Надето по-насериозно. Скъпа! Мисля, защото тя има дете, защото е по-сериозна жена. Примерно мен, защото съм малко пикло. Защото съм малко пикло. Тея, скъпа! Сигурно така ме виждаш реално. Се направи, че не съм ги чул тия неща. Значи не е така, нали? Да не се притеснявам напразно. Тея, времето ти изтича вече. Следващия път ще успеем да видим с по-добре. Ама Грам не я интересува, че имам някаква оговорка и тя не я спазва. Добре, хубаво, ти днес си била преди мен, обаче утре, ако имаме същата оговорка, ти сигурно ще си последната. И Грам няма да ме интересува, че ти нямаш време за срещата. Ще стоя тук до последно, ще се вирам, но няма да тръгна. Както някой мога да съобразява, така и ти трябва да съобразяваш. Заповядайте. Здравей. Полицичик Марио, радвам се да ви види. Аз също. Липсваш ме. Ние малко сме тук на Ипашка. Как си? Добре, ти? Yes. Как се чувстваш? Прекрасно. Наистина ли? Да, малко ми отнема леко време да... Mm-hmm. Благодаря. Осъзнава какво се случва, но... И на нас, ама... Или действаш на момента, или нямаш никакъв шанс. Това се условието. Така ли? Това ли е условието? И нямаш никакъв шанс? Не, нямаш. Беше ми приятно да ме чуя гласа, да му кажа, че аз съм тук още. Кажи. Остави ми да те гледам, мама. Значи обичаш целувките по врата? Мхм. Значи и ти обичаш целувките по врата? Но. Много. Ти имаш много хубаво. Оф, на мен това не се гледа. Дай на мен. Искате ли да сменим канала? Така се опитам с едно дистанционно въображаемо. То става по-зле. Искаме да го махнем този канал. Да. Ето, ето. Кате, отива и нещо по-приятно поне. Йоана. Е, ти пак отзад на влака. Не е хубавото за накрая, бе. Не се знае, то Надето и тя може да събере смелост, тя да доприпка. Що Миленка е дошла? Няма търпение да те видя. Макар и за малко и аз. Да, не за две минути. Гледаш много лошо. Си ми е тая.
Гледайте си работата всички, честно казано. Защо? Ми дай да знам, е така. Но аз не би наложа, аз гледам по-скоро тъжно. Защото не си нахалница като нас, нали? Днеска хич не ми беше смешно, дори и с преразказа на тея. Как мина твоите среща? Казах нещата, които имах, доста сбито. Почти нищо не успях да му кажа, но важното, което исках, мисля, че успях набързо. И целувки. И сега съм тук. Ох, станах, не позволих някой да ме прекъсне. А ти всъщност май... А ти ли го целуна по врата? Кой го целуна по врата? А, не бях аз по врата. Аз... Коя го целуна? Валерия. Ох, тази мръсница. Ох, тази Валерия. Да, беше много гадно. Тя пак и тръгна да ми го отмъква от ръката. Защо не го целуна от радостта? Ама тя не беше кой знае като каква целувка се има. Да, но го целуна по въртлето, аз не го целунах. Ма не беше кой знае какво. А мустака му целия, само да ви кажа. Целия му рус мустак беше в червено червило. А червено? В някакво розово, такова като глос. Здравей. Беше. Умазан целия му мустак, разбираш ли, по средата. Значи брадата била розова и на мен ми иде да ги хвана и да ги удуша и двете. В момента вътре в мен бушуват тигри и лъвове. Знаех си. И едва го се държам да не се разрева. Не. Беше ми супер кофти от цялата ситуация. Не можах да го скрия. Опитах се по всевъзможни начини да скрия емоциите си. Колко ми е неприятно изобщо цялата вечер какво се случва. Определено не беше моята вечер. А последния хубав разговор, какво мислеш? Мислех си само за теб. Даже да съм мога. Наистина. Ми ти какво си мислиш след нашия разговор? Какъв щастлив съм, че мога да се запозна с жена като тебе. Пълно усещам, което ти ми предаде. И аз го помня. Не мога да забравя срещата с теб. Ти си ми изключително ценна. Не само. Искам да го знаеш. Много се радвам, че те срещнах. Тази жена я преоткривам всеки път, като седна до нея. И има нещо в тема, което ми е много специфично и много истинско и много ценно. Това, което виждам от нея. Искаш да ми кажеш нещо? В момента просто изведнъж в мен дойде един мир. Кате! Айде! Вики е наред. Много време, Вики, давай. Нищо, че ти е приятелка, няма да остане време. Йоана, хайде! Остават 5 минути. Не ви чувам. Да, ми се струва, че почвам да усещам без да говоря. И без ти да говориш. И аз така. Наистина не съм предполагала, че мога да се чувствам така щастлива тук. Въпреки, че има и други момичета, борейки се за теб. Някакси се едно не ме интересува. Аз просто мисля за нас. Правилно. Точно така. 3, 2, 1. Добре, дай сега след малко. Една минута? Не, не. Добре. Не. 3 секунди. 30 секунди. 10. Добре, не. 20. Нормеждинно. 19. 18. Мале, мале. 17. Мале, мале. 16. Минута, две, половин секунда, няма шанс да го толерирам. Йоана, ако си мисли, че това е окей, жестоко се лъже. Вики, ще прекъсваш ли? Да. Е, айде да е. Е, минаха 5 минути. Всяка имаше по 3. Аз теб ще прекъсна накрая. Йо. Няма да остане време за всички. Не може ли след малко? Не. Тя просто седеше и ми се смееше в лицето, което за мен беше супер грозно и неуважително от гледна точка на това, че ние вече сме се разбрали. В крайна сметка знаем, че времето е ограничено и сме се разбрали нещо. Добре. Така че да не излиза лъвицата в мен. Изглежда, че няма да има колегиалност и изглежда, че вече и на хора, с които си мислим, че сме близки, почват да си показват истинското лице, че всъщност те няма да дадат солидарност на този, който уж им е близък. Ах!
доста ми липсваш. И ти на мен. Хайде, бич. Макар, че не ми се иска. Ех, той на мен много неща не ми се искат в този живот, но уви. Дойде море. Добър вечер. Добър вечер. Кое не ти се иска в този живот? Нещо не разбрах. Да... Е така, от това напрежение, това състезание. Щеш да ме набие вече. Малко се стресна от нея. За първ път я виждам да ме гледа така. На место? Да. Състезание ли е верно? Аха, не е ли? Ти все едно не участваш в него. Всичко ли се състезаваш в този живот? Да. И винаги е на всяките най-заповеда. Между другото, вчера момичетата определиха, че аз съм най-неподходяща за теб. Ти какво мислиш по този въпрос? Нямам абсолютно никакъв коментар, защото това аз го определям. Знам, и аз това отговорих, но все пак. Mm-hmm. Ти си мисля, че аз съм много нападателна, много на моменти смела. А те плаша. Аз смятам, че си много смела, много откровена и много искрена. Нападателна не бих казал, че си. По-скоро? По-скоро много чисто реагираш и отреагираш на абсолютно всичко, което се случва. Просто си изказваш това, което си мислиш. Да, затова съм най-остроумната и умната в къщата. Така ли е било? Да. Е, има и други класации. Това е най-откровеният човек в това, което иска да си каже. Колкото и остро да е той, независимо дали ще постави тебе в неудобна ситуация или не, тя ще си го каже. Което е хубаво. Лесно е за разбиране. Мен не може да ме бутне нищо. Доста силна ми е психиката. Виждам. Въпреки, че реагираш някакви неща, доста така. Как? Остро. Сега не може всички да реагират може, спокойно и тъпо. Ми харесва, че те виждам и че те разбирам как реагираш. Ами ти напоследък не ме виждаш много. Как така не те виждам? Еми, миналия коктейл нямахме време. Това не означава, че не те виждам. А, така ли? И да. Ами ти изпитваш моето търпение и на церемониите. Осма роза, това е... Да, вярно, числото на безкрайността, ама все пак. Тя е много стабилна и сериозна, знаем чувство, че срещу мен по някой стои едно 9 годишно момиченце. Все някъде нещо ще ме захапа, че съм крив, че нещо не е окей, нещо съм го направил не както трябва, че нещо не й харесва по най-хубавия възможен начин да се случи, както тя си го представя и иска. Бебе, много си опасна. Аз кога ти казах, че съм безопасна? Добър отговор. Записвам си. Тефтерчето, вадиш ли го? Тук е. В джобчето ли? Тук е. Е, по-добре. Да. Давай, Миленчо, смело. Айде, Миленко, давай. Смело. Няма да имаш време. Мерси, че ми вкара тази усмивка в съзнанието. Миленка, твой ред. О, бях бърза, но изчерпателна. Е. Супер. Let's go. Вика, ще да ме убие мен. Let's go. Направо ще следващия път ще ускуба, няма да те убия. Честно да ти кажа, малко ме хвана страх от тебе. Ма човек, имаме уговорка. Времето лети. Илана си проси да бъде отритната от великолепната четворка и ако продължи така, аз лично ще я изгоня от това да бъде близо до мен. Защото мен не ми трябват предатели. Важните хора минахме. Минахме, другите нека не минават. Все едно. Вина ли няма да се бавите? А, за магия не съм сигурна. Как си? Добре, ето виж, вече съм по-смела. Тук борбата е безмилостно жестока, така че трябва и да се действа. Да. Как си ти едно? И по-спокойно, по-добре. Мисля, аз обичам понякога и да се усамотявам. Успяваш ли? О, да, много добре. Мен не ме е страх да остана със себе си. Милена ми е абсолютно не хлем за душата. Тя идва и носи със себе си невероятна лекота и невероятно спокойствие. Даже в тишината, понякога, нали, с партньора намирам много повече думи, много повече изразност. Дори в прегръдката, в момента на близостта, на докосването, думите стават излишни. И тогава става истинската свързаност. Да. Да. В този момент имаше опашка след мене, разговори, коментари. Изведнъж всичко спря и тотално се отдадох на разговора си, сякаш времето беше спряло.
някак си стане много приятно. Наде, ти най-много си поговори с него. Да, ти имаше късмет. Айде ти, където избърса половината си червило в устните, не коментирай. Аз бях бърза. Значи и такъв ще ти плясна, че... Е, човето, цялата му брада е в на Кристина червилото. То чак, аз исках да го целуна, ама си казах. Не, значи това е стратегия. От тук нататък само гланцва. Не си мисли, че това ще ме спре следващия път? Най-много ми е доса факта, че пак бяха награбили половината момичета. Прегръдки, целувки, милувки. Много се дразня. Много е студено, човек. На мен изобщо не ми е студено. На мен много. Право ми ги ври кръвчицата. Лесна ли? Охо. Братче. Нещо си изнервена малко ми се струва. Екстра ми е, Вики. Не ме ли виждаш? Много съм зен. Та, осъм и вкъй да я сложиш. Няма да помогне. Аз не се и мъча да ти я слагам. Поведението на Надежда показва слабост за мен. А на нея са и потънали гемиите, както се казва. Тя е разочарована. Тя очаква, че той сега ще каже: момичета, прекратявам си срещите с вас, за да хода да я успокоявам нея. Ако толкова много е искала да го види, ми да е направила крачка към него. В този момент хич не мога да я мисля Надежда. И това е много и проста сметка. Ти като изключиш един инструмент, ще пробудиш друг. Абсолютно. Ние сме надарени с толкова много сетива, така че абсолютно си прави. За много от тях дори не подозираме, че ги имаме. Да. Ама и Миленка се заиграва. Какво прави? Заиграва се. Кати, стига! Кати! Ама наистина няма да остане време. Чакай малко. Тук всичко е за време. Не мога да прекъсне Миленка. Не, искаш ли? Стига, стой. Ще отчитам. Не. Какво? Престани! Маги, ти ще идваш ли изобщо? О? Ти ще идваш ли? Ай, чакам си реда. Искаш там няма да стане. Искаш да те прередя ли? Ако искаш, и аз мога. И аз също. И аз. Мога да оставям чини и други. И аз също. Добре, хайде. Чао, чао. Еми, аз имам. Челички. Как си? Супер. Аз имам много важен въпрос. Добре, слушам. Директно по същността. Така. Ами, от играта. Да. Ние сме си говорили общо заето за вяра и религия, обаче... Така. Ти каза будизъм. Да. Каза и, че вярваш в Бог. Така. Защото стараше много да обяснявам след това. Обясни ми, но много ми е интересно. Вярвам в Бог в вида му на енергията, която минава през всички нас. Ние сме част от него и той е част от нас. А будизма? Това е философия. Аз не го възприемам за религия. Ставам ли? Ставам или не? Айде да ставам, защото иначе няма да ти остане време. Или си ти, или ние. Да. Така че, аз съм след майки. Да. Никога не ми се е случвало да бъда на опашка за мъж в живота си. Маги, нарежда се. Ето там зад пердето можеш да подслушваш. Не, не искам да подслушвам. Искам само да й кажа, че ти други чакат. Излязох от себе си, престраших се и отидох, за да се заявя там пред него. Защото в крайна сметка има нещо като Бог. Независимо дали ние си го слагаме в формата на нолица една фигура, всеки човек има в силата и способността сам за себе си определи кое е това, което му дава щастие, любов и здраве. И го издръпва от кълта, в която се намира, от трудни моменти. Ти на мен ми дава щастие. Ти на мен ми дава също щастие. Ставаш ми здор. Маги, да. Времето ти тече. И какво се очаква да направя? Да те изпреварим. Няма ми беше приятно. Много ми се искаше да има целувка, но пък с всички очи, които бяха вперили поглед в нас, сметнах, че не е най-подходящото място. Ето ми има. Под напрежение ли то всъщност в момента така? Да. Що?
Ами защото този коктейл е един от най-така... Интензивните? Да. Как се изпълниш по-малко? Да, те ще не стане. Не, не, давай. За първи път се чувствах супер конфузно. И странно е. Не знаех какво да кажа. Бях безмълвна. Аз по принцип исках да го целуна, но не пред вашите очи. Добре, че не го направи. Мислих се, че после ще ме изгоните от стаята. И... Абсолютно. Не се още с никоя моя. Не, обмазано с червило. На Криси беше размазано червилото. Виж един час какво прави. Ай, то реално ти за две минути абсолютно нямаш какво. Именно. Криси за две минути си избърса гланца в лицето му. Не дей, че ще ме прибият. Всичко. Ние видяхме всичко. Тя му се нахвърли. Ти си иска да гледаш, хем гледаш. Не той на нея. Важно е да го уточня. Ама след това беше взаимно. Кой? Че Алек не се нахвърли на Криси, а Криси на него. Да, с Криси не бях виждала в тази светлина. Щеше да си е взаимно, но няма време за губене. Не очаквах толкова страст да имате. Дразни ме, че Криси се нахвърля, почва да го целува и в следващия момент тя се възгордява, като че ли вече той е извадил пръстена на диванчето и е казал: бъди моя за цял живот. Криси, спокойно, има много време до тогава. Твоята целувка и това, че си го омазала в червило, не е нищо уау. Търтеш ме на ръката? Студено ми е много, ама ледено, студено. Ти добре ли си? Не. Изобщо как може ми задаваш този въпрос сега? И бях на това диванче там отзад. Да се доближава. А може би е студено просто и той, защото е джентълмен. Ох, на не, винаги е студено. И аз трябваше да му кажа, че ми е студено. Той пламъка на любовта топли. Явно при нея не топли. Или няма не, все пак е жена на година, има опит. А да стига бе! Валерия, това че е 20 години по-голямо от тебе. А Надя, ти защо не отиде? Аз кога да се вредя? Тя би, че още не са минали реда. Ама отказваш се без бой, така ли? Ама аз... Какво значение има като мина последна след всички момичета? И пак ти прекъсна срещата. Да, но по никакво внимание. Смисъл, какво ще получава с това? Се докосна до него и до червилото на... на... всички. Дай да ще ти дам. Добре, цели на всички, да. Надежда не прояви желание, нито инициатива да отиде при Алек. Само единствено тя. Стоеше на диванчето и изобщо не направи нищо. Айде, Барбара, освобождав... Тък му реших да освободя фронта за теб. В момента говоря абсолютно безмислици и се държа глупаво най-вероятно. Но никога не съм била поставена в подобна ситуация. И никога не искам повече да бъда поставена, а най-вероятно ще ми се случва. Маги, бързо! А кой е на следващата в момента? Моля, толкова не съм му срапала никога! Хайде, хайде, идвай! Маги. Чакаме те! А Барбара? Здравейте отново, момичета! Здравейте! Да ти помогнем да се съберем! Да, моля, времето изтече, време да се съберем! Алек! Момичета! Науме тук! Барби, извинявай. Не изтявам. Мхм. И аз така мисля, между другото. Алек, на мен няма време. Алек! Барбара! Някой вика ли ни? Тук! Чуваш ли нещо? Маги малко изнагля с нейните 3 минути, които имаше и ми изяде от моите 3. Крайна сметка и аз успях да се добера до Алек, така че не е проблем. Това беше много задружен коктейл. Реално само Надето ни изяви желание, тя да беше на среща. Ма да, бе, разбира се, това е причината. Да. Защото съм била на среща, разбира се. Не, тя просто предчувстваше, че Наум ще дойде и ще я прекъсне за трети път. Просто математика, спрямо минутите и момичетата. Не ми хареса днешния коктейл.
Не искам повече да има такива коктейли. Не искам да трябва да се боря за 2-3 минути с Алек. Ако изобщо той ми обърне внимание и ако си прокрадна път между момичетата, зажаднели за неговата плът. Ами то тя се възпринася. Тя се предава без въобще да обидна на ядоса. Не можеш да чакаш просто на готови и да те изберат. Ако Надежда се сърди, трябва да се сърди само на себе си. Това ситуация не е за мен, обаче тук в момента или ти го поемаш, или изпускаш шанса си. И оставаш без срещата. Странно ми беше, че Надежда не е направила никаква крачка към това да прекара тези 3-5 минути с Алек. Да, това наистина е нищо, но това ми показва, че не си готова да се бориш за Алек на всяка цена. Дами, Алек! Време е за последното и най-драматично действие в нашата романтична пиеса. Време е за церемонията на розата.